Обаче пак искам да кажа, че най-накрая на нас не ни стигна опита. И в това число и на мен, защото е професионален спорт. Това е бизнес, особен бизнес. Всички казват, че българският футбол е нещо особено. Футболисти нямаме. И моето семейство, той вече самостоятелно и аз по принцип никога не бях такъв примерен баща и аз винаги работа беше за мен нещо най-важно в живота. Да разделиш с някакви хора, да разделиш с старши треньор, с други хора. От какво почва клуба Денис Кадир. Това беше много трудно решение. Човек има лидерски качества, това се проявява. Аз не искам да работя с хора, които аз трябва да мотивирам. Нямате фенове, трябва да ви лишат лиценза, значи какво правите, махайте там. В отбора 90% са българи. Децата, стоите деца в школата, започнахте с една заявка, че тренировките на тези деца с тези такси няма как да направиш бизнес. Ти имаш 100 деца, например, вземаш по не знам колко сега, 80-100 евро, 10 000 евро, трябва да вземеш треньори, трябва да купиш екипи. Здравейте и добре дошли в новата рубрика на канала на Фратрия. В следващите минути ще говорим за този феномен, породил се само преди 5 години, а вече с голямо място в спортният живот на Варна. Футболен клуб Фратрия започна от най-ниското ниво, както знаете, на футболната спирала, за да стигне до Б група. В основата е Виктор Бакуревич, който сега ще ни разкаже как се озовава Варна, как избра този град за свой дом. Това беше доста отдавна вече, преди 18 години и реших тогава да преместя да живея в България от Русия и Варна, прекрасен град, който се намира на море и нямах друг избор. Само Варна и до сега много ми харесва този град. Започнахте с бизнес, който е разпознаваем за всички, дори мога да кажа не само в Варна. И постепенно се включихте в една авантюра. Защо футбол? Как избрахте футбола? Той ли ви избра? Аз обичам футбол. Аз винаги го обичах и винаги, когато бях млад, мечтаях да стана футболист, обаче не стана. После сина ми почва да се занимава с футбола и аз мечтаях той да стане футболист. Поредна родителска глупост. И така се образува Фратрия. На мен ми стана интересно, като аз обичам такива необични проекти, бизнес проекти. И аз реших, че да се опитам да направя един професионален спортен клуб като бизнес. Не като моето хоби или някаква авантюра. Това се прави като бизнес. И аз много добре разбирам, че още няколко време ще имам само разходи, но вярвам, че ще имам доходи. Какви бяха първите стъпки в това начинание през 2021 година? Първо ние събрахме деца, които не бяха нужни на никой тук във Варна, нито на Черно море, нито на Спартак, нито на други клубове, които тогава имаха във Варна. И заявихме с двата отбора в зонално первенство. И в това число заявихме с мъжкия отбор в пета Б окръжна. Спечелихме я, после А окръжна, после трета лига, после втора лига и сега сме тук. Ласкае ли ви сравнението с Лудогорец? Имате общи черти в изграждането на проекта, имате и големи различия, разбира се. Разбира се, да. Лудогорец е голям проект. Лудогорец подкрепен с добри инвестиции от страната на собственици. Аз нямам нищо против, не завиждам. Дори напротив, имам интерес да създаваме нещо,
който се получи без големи инвестиции. Има инвестиции, ясно, че няма как без тях. Обаче ние мислим да станем професионален клуб, който излиза на самоокупаемост вече най-близкото време. Отначало ли проекта беше точно такъв или имаше момент, в който решихте всичко да става професионално, а не просто аматьорски футболен клуб? В начало това беше просто идея, хобби, който за една година се превърна вече към бизнес проект. И когато ние се оказвахме в трета лига, аз вече вярвах, че трябва да стъпваме по-далеч. Това беше преломният момент след 2 сезона, когато минахте от Б, Да, и точно така. А как дойде името Фратрия? Аз съм от Русия и аз от 5 години съм фен на Спартак Москва. Сега не следя за российски футбол, загубих интереса, обаче не знам дали знаете, че най-голямата фракция, най-голяма фен фракция в московски Спартак се казва Фратрия. Това означава братство на латин. И така хрумна ми това име и ми харесва. То звучи мъжка, звучи така брутална и така вече всички се свикнаха. Отначало бъркаха какво това нещо, какво означава, защо така. Ами защо не? Всеки от нас има някакво име, което основно нищо не означава. Обикновено, когато се започва един проект от един човек, той има идея какво иска да остави след себе си, какъв завет. Вашата идея каква беше? Още рано се замисля за завещание. Окей. Аз сега не мисля какво да оставя. Значи, всички моите мисли сега да по-малко отделя време на моят основен бизнес и да повече отделя време да се занимавам с футбола. Това е моята идея и аз наближавам към това. Кой беше върховият момент за вас до сега? Кое е най-хубавото, нещо, което най-много ви зарадва в тези 5 години? Имахте 4 качвания в горни групи, един неуспех, но пък бяхте много близо в професионалния футбол отново. Да изненадате всички специалисти? Да, може би така. От едната страна бавно, от другата страна много бързо натрупвам този опит. Натрупваме заедно с всички хора, които работят в Фратрия. Най-добро усещане за мен, когато намирам хора, с които ми харесва да работя заедно в един екип. И какво нещо максимално не знам, не мога да деля. Разбира се, когато ние почнахме миналият сезон с 7 поредни победи, това беше много приятно и много така вдъхновяващо. На първо място. На първо място в класиране, 7 поредни победи. Обаче пак искам да кажа, че най-накрая на нас не ни стигна опита. И в това число и на мен, защото е професионален спорт. Това е бизнес, особен бизнес, труден бизнес, който изисква много бързо да действаш и да приемаш бързи решения. Най-голямото предизвикателство в този ваш челен сблъсък с българския футбол през тези години? Всички казват, че българският футбол е нещо особено животно. Футболисти нямаме. Нямаме футболисти. Това е първа, втора не ми харесва, че хора не ходят по стадиони. И аз говоря не само за Фратрия. Аз говоря и за, погледните, само може би Левски може да нещо да покаже в тая посока, обаче другите отбори ние, ако не бъркам, миналият сезон в А група имаме средна посещаемост 2000 човека. 2000 души на един матч.
Това е просто прекалено ниска. И аз да ви кажа, че в четвърта лига на Полша ходят по 20-30 хиляди човека и весело. По какъв начин избирате хората, които да влизат в този ваш проект? Казахте, няма футболисти, но в цялата инфраструктура, освен футболисти, има и... Условно говоря, да. Имам предвид, че няма голям избор на футболисти. Какви са критериите, за да попадне един човек, независимо дали като масажист, като футболист, администратор, в този проект Фратрия? Неравнодушие, желание да пораснеш в своята компетенция и обич към футбола. Това е задължително. Това е и професионално отношение. Това каквото аз оценявам в хората и не само в футбола. Предполагам, че много сериозно делите времето си между семейство, бизнес и футбол. Как преминава един ден, който е отдаден на отбора? Моето семейство, то е вече самостоятелно и аз по принцип никога не бях такъв примерен баща и мъж. Аз винаги работа беше за мен нещо най-важно в живота. 90% за мен това е работа, на всичко останалото 10%. И предполагам, че в тези 5 години много от времето е отивало точно за отбора. Абсолютно, аз не го смятам. Аз въобще не знам какъв е ден, четвъртък или събота или нещо. Аз нямам календар. Нямам отпуск 21 ден. А случвало ли се футболът да ви остави да не спите, да се събуждате през нощта и да мислите? Разбира се. И не мога да спа, и не мога да заспа, за и да се събуждам. Не. За финансово ние сме горе-долу стабилни. Не мога да кажа, че нещо вау, но горе-долу сме стабилни и благодарение на моят основен бизнес. Обаче основни преживявания, това е свързане с когато нещо не се получава, когато дори спечелям матча, обаче не ми харесва как играе отбора. Кое е било най-трудното решение през тези 5 години, свързано с отбора, което трябва да вземете? Да разделиш с някакви хора. Да разделиш с старши треньор, с други хора, например, с Евгений Гащук в това число, с който ние почнахме този проект. Това не беше лесно, обаче последна, например, ние сме разделихме с един наш футболист, който фактически почва от какво почва клуба Денис Кадир. Това беше много трудно решение и за него, и за мен, защото това е много хубаво момче, много хубаво, много се старая, обаче професионален спорт, хората подпират отдолу, значи той има задачи. Аз не мога, например, да плащам на някакъв футболист, който уж се старае, но той, например, не се явява като титуляр. Не можем да го разчитаме и всеки един бизнес не може в този случай да осигури на хора пари, които им трябва, за да поддържа живота, особено които имат семейства, деца и нормално професионален спорт, ти почваш и понякога свършваш достатъчно рано. Така неусетно отиваме към ролята на лидера, защото всъщност един проект се прави от лидери. Какво е за вас истинският лидер? Какви лидери искате да виждате в този клуб? Лидер е лидер. Той се вижда, той няма как да скриеш. Ако човек има лидерски качества, това се проявява. Той е човека, за който идват хора, който може да прояви своят характер и да предаде своята енергия на целия отбор. Може ли да се научи лидерството според вас? Можеш, ако искаш да станеш, можеш. Ако си го поставиш за цел. Да, можеш, но трябва да работиш над себе си. Вие лично как успявате да мотивирате щаба, отбора? Как се опитвате да го правите? Аз не искам да работя с хора, които аз трябва да мотивирам.
Аз за какво да ги мотивирам? Значи аз дори не разбирам, вие преди малко ми питаха за качество на футболисти и кой търся. Аз не разбирам тези футболисти, кой аз трябва да мотивирам. Ти излизаш, влизаш на терена, ти трябва да отдаваш абсолютна цял и да се отдаваш. И аз не мога да разбера тези футболисти, на които аз трябва да произнася някакви мотивационни тезиси или да им обещавам някакви пари, още плюс някакъв бонус. За какво ти излизаш? Това е гладиаторски терен. Ти ако влизаш на него, трябва да се бориш. Или ти, или твоят съперник. През тези 5 години със сигурност имало и критики към отбора. Как приемате критиката? Понякога болезнена, защото най-често първо чувам едни и същи думи. Ето, нямате терен, нямате фенове, трябва да ви лишат лиценза, значи какво правите, махайте там, Москва, Киев, не знам какво. Много често и аз, между другото, искам да попитам сега тези хора, които пишат това нещо. Къде трябва да махнем и всички ли трябва да махнем? В отбора 90% са българи. Те също трябва да махнат някъде. Значи пишат, вие сте тук непотребни. Кой е непотребен тук? Тези български момче, които играят в отбора, тези 100 с лишним деца, които се занимават абсолютно безплатно, български деца, също в школа на отбора. Аз мисля, че за съжаление сега имаме ситуация, когато всеки, дори неадекватен човек може да изразя своите мисли през социални мрежи и всички пишат глупости. Понякога и анонимна, няма значение. Анонимна, не анонимна. Просто аз не мога да разбера с какво ни пречим сега. Защо ние, когато се появихме на футболна карта на България, какво стана по-лошо в България с футбол? Ние се опитваме, аз не говоря, че ние тук превърнахме за 5 години цялата ситуация и нещо направихме уникално. Всичко е напред още. Обаче аз не мога да разбера хора, на който не е доволен. Защо не е доволен? Защо критикувате? Защо ви искате ние да приключим с това, каквото правим? Да, грешим, да, понякога правим глупости, правим някакви неправилни неща, но ние работим, ние гледаме на своите грешки, ние опитваме се да ги поправим и за това, но аз, честно да ви кажа, бие се по ръце, много ми се иска понякога да отговаря и понякога отговаря в социални мрежи, особено след една лична чаша с вино и честно да ви кажа, искам да прекратя това нещо, защото това е малко непродуктивно. Искам непроизводителна и на някой не е нужно. Да поговорим за нещо, което е нужно и то е нужно на цялото общество. Казахте децата, 100 деца в школата. Започнахте с една заявка, че тренировките на тези деца във вашата школа, още в началото, ще бъдат безплатни. Така. Честно казано, когато един клуб се основава нов, той обикновено започва заради таксите. Това е тъжната истина в България въобще, заради таксите, с които да се издържа. Вие започнахте по коренно различен начин. Защо? Първо аз смятам, че с тези такси няма как да направиш бизнес. Окей, ти имаш 100 деца, например, вземаш по не знам колко сега, 80-100 евро, 10 000 евро, трябва да вземаш треньори, трябва да купиш екипи, трябва да наемаш терени, много неща, които трябва, тези пари няма как да ти стигнат.
И това не беше моята идея. Моята идея беше да първоначално аз имам определени средства. Ние първа година имахме само 2 групи с деца, 40-50 човека, и аз знаех, че аз мога да осигуря всички тези неща, които сега преброих за тези деца. Обаче в последствие аз разбрах, че не искам да се занимава и такси имат обратната страна. Защото значи, понякога, ако човек плаща, той смята, че той може да разчитва на нещо, особено отношение и така нататък. И ние за това продължаваме. Сега работим без такси, но аз мисля, че такси не е най-големия проблем в детски и български футбол. А кой е най-големият проблем? Не знам, може би това е дълга тема, много сериозна тема, много дълбока. Най-големият проблем дума талант, който много обичат в България. Много обичат тая дума ръководства, клуби, родители, самите деца. Може би това се звучи малко странно, но аз смятам, че оттам идва всички проблеми. Защото аз вече привиждах толкова деца и толкова родители, които абсолютно имаха противоположни амбиции и усещане за своето дете и разбиране колко ти трябва да направиш за тези амбиции да превръщат в нещо. Това е най-големия проблем. Значи, ние говорим, дори елитните лиги се казват лига на таланти. Какви са таланти? Талант това е това, който не съществува според мен. Съществува само труд, но ние, за съжаление, извинявайте, аз понякога използвам руски думи, защото бъркаме езици в глава. Ние заменяхме с дума талант, заменяхме най-важни двете думи други – труд и дисциплина. Това е най-големия проблем в български детски футбол. Значи с такова отношение ние няма как да получим. Дори се роди някакъв талант, като Бербатов или Стоичков, например. Просто няма как да стане, защото Бербатов и Стоичков те бяха родени в такава система и се възпитаха в такава система, който се налагах, при който наблегнаха на труд и дисциплина. Те бяха императив просто по това време. Абсолютно, и да. не само в футбола, във всички спортове. И аз се занимавах с спорта в Съветския съюз и знам какво това. Сега близко няма това. И още една проблема – треньори, които ги нямаме. Които да развият, да наложат. Абсолютно. Имаме пак. Аз не говоря, че абсолютно нямаме. Имаме, но тези хора са единични. И според мен тук трябва сериозно да помислим да привлечем някакви чужденци от Испания, Португалия, които с удоволствие преместят да живеят. Аз знам със сигурност, защото вече контактувахме с хора, с различни хора и да работят тук за неголеми пари. Наблюдавате ли често мачове на юношеските си формации, на детските формации? Виждате ли деца, които са готови на тези жертви, за да стигнат до професионалния футбол? За съжаление, почти такива деца не наблюдавам. Почти нямаме. Значи се отказват, едва стигат 15 години, те почват да ходят на фитнес, значи забравяват за топка. Те по принцип преди 15 години немного споменаха за топка. Значи с топка те са просто трагедия. Просто трагедия. Значи, те са в 15-16 години, когато вече трябва да почват да влизат в мъжки футбол, те нищо не могат с топка. Значи, почват да ходят в фитнес, почват да работят с тези тежести, стават много
такива сцепени, не координирани, не гъвкави и след 1-2 години приключват. Това няма и не разбират какво трябва да правиш. Не разбират колко време трябва да влагаш в футбол. Тук от другата страна има средно образование, има училища. Не знам кой е измислил тези 12 години, окей. Значи, още мислят, още има проблем тези двете смени, в които различни школи, училища разделени едни набори. И ти, ако имаш, например, отбор с набор 2013 година и една половина се учи сутрин, другата половина след обед, как да ги тренираш? По кое време? С тая инфраструктура. Затова никой не иска да мисли, но всички чакаме нещо. Всички чакаме някакъв талант. Как той да се прояви? Никак. А как вие приемате идеалния футболист за вашия отбор? Какви качества трябва да има той? Трябва да го нарисувате. Как ще изглежда? Смисъл, аз мисля, че това и не е... дори вече казах, отношение, блясък в очи, горещи очи, желание, което ние играехме, аз когато бях дете, ние играехме по 4-5 часа. Значи, значи ложихме тухли от едната страна, от другата страна, играехме докато не стане тъмно. И утре пак. Аз се пораснах в Сибир, град Томск. Там беше зимата минус 35, минус 40. След минус 35, значи, можеш не ходиш в училище. Ние какво правихме? Излязахме и играехме цял ден в хокей на минус 35. А сега те разказват, че не могат, не знам, баледуват, каквото трябва да посетя задължител на рожден ден на баба ми и това е. И се къса нишката към професионалния футбол. Да. Виждал съм и в социалните медии, говорите с отбора, представителния отбор. Какво им казвате след победа, след загуба? Не винаги слизам в съблекалния. Понякога подкрепям ги. Какво? Дори загубихме. Когато печелим, значи, казвам някакви вдъхновяващи думи. Тогава е по-лесно да се говори по всички положения. Когато губим и аз трябва и усещам, че трябва нещо да кажа, трябва да ги подкрепям, защото един матч това и не е нещо, което не можеш да поправиш. Много хора в българския футбол след определен брой години казват, че се уморяват от нашия футбол. Вас какво ви мотивира още да продължават? Хора изобщо много обичат да уморяват. Просто той касаемо не само футбол. Просто аз не знам, аз не изпитвам умора от живота. А футбол моят живот. Това ли е мотивацията? Да, това е мотивация. Добре, благодаря ви много. Успех през новия сезон. Той започва съвсем скоро. Виктор Бакуревич, президента, основателя и основната движеща сила зад проекта Фратрия. Благодаря. А теперь, друзья, у нас новая рубрика «Блиц-опросы». Виктор, суть рубрики в том, что вы должны очень быстро, не задумываясь, отвечать на мои вопросы. Поехали. Окрошка или суши? Окрошка. Романтическая комедия или смотреть футбол? Футбол. Неплохо, идем. Пиво или вино? Вино. Поддерживаю. Хорошо. Вода или газировка? Вода. Спать или отдых на море? Отдых на море. Спать не люблю. Скучно, да. Ничего не происходит. Да, внимание, это очень важно. Да. Важный вопрос. Чемпионат мира или матч Фратрии? Матч Фратрия. Вот это уже правильно. Ну, на этом мы закончим. Спасибо вам большое. Пожалуйста.